В условията на постоянно променящи се цени за енергията и нарастващи разходи за домакинствата, изборът на ефективен и достъпен начин за отопление е по-важен от всякога. Сред различните алтернативи – електричество, пелети, дърва и термопомпи, природният газ продължава да се утвърждава като един от най-икономичните варианти. Природният газ има висока калоричност, което означава, че при изгарянето му се отделя и голямо количество топлина. Съвременните газови котли, особено кондензните, могат да постигнат ефективност над 90%, като използват почти напълно енергията на горивото. Това води до по-нисък разход за постигане на същия топлинен комфорт. В сравнение с електроенергията и твърдите горива, цената на природния газ често е по-предвидима. Въпреки че пазарът може да бъде повлиян от геополитически фактори, в дългосрочен план газът остава конкурентен и често по-евтин на единица енергия. За сравнение, цените на дървата, пелетите, дизела и електроенергията винаги при такива условия се повишават и спрямо тях цената за 1 кВт енергия от природен газ винаги остава по-изгоден начин за отопление. Газовите отоплителни системи изискват по-малко поддръжка в сравнение с печките на дърва или пелети. Няма нужда от съхранение на гориво, почистване на пепел или често зареждане. Това спестява както време, така и допълнителни разходи. Едно от най-големите предимства на природният газ е в удобството. Системите могат да бъдат напълно автоматизирани с възможност за програмируемо управление на температурата. Това позволява оптимизиране на разходите и повишен комфорт в дома. Макар и изкопаемо гориво, природният газ е по-чист в сравнение с въглища и дърва. Той отделя по-малко въглероден диоксид и не генерира финни прахови частици, което го прави един от най-добрите избори за околната среда и качеството на въздуха. В много градове газоразпределителната мрежа е добре развита, което прави достъпа до природен газ лесен и удобен. Това намалява първоначалните инвестиции и улеснява преминаването към този вид отопление. Природният газ продължава да бъде предпочитан избор за отопление, благодарение на своята ефективност, удобство и сравнително ниска цена. Въпреки развитието на възобновяемите енергийни източници, той остава балансирано решение за много домакинства, които търсят оптимално съотношение между цена и комфорт. Ако обмисляте нова отоплителна система или търсите начин да намалите разходите си през зимата, заявете безплатна консултация на generix-gas.com.